с по-добър контрол, с разумно използване на средствата за здравеопазване, ние ще имаме по-добре обзаведени и екипирани с апаратура лечебни структури, а работещите в тях ще работят по-ефективно за здравето на пациентите и пациентите ще бъдат по-удовлетворени. Тоест съвсем свободно ще изтъкна намеренията на министъра да оздравява структуроопределящите болници. Преди месец той за първ път официално използва тази дума, която ние често използваме, но нямаше нормативна база тя да бъде цитирана. Структуроопределящи болници, където влизат университетските болници и немалка част от областните болници. Знаете, че включително с помощта на ръководството на партия ГЕРБ, локалното, местното ръководство, трикратно бяха актуализирани лимитите финансовите за университетска болница, така че те да бъдат разумни, така че да може всеки пациент, който желае да се лекува там, да бъде приет и да бъде заплатено неговото лечение. Ние се надяваме, че при едно стабилно правителство, в което партия ГЕРБ доминира, ще бъдат вземани разумни решения и това ще бъде в полза на наистина прогреса на здравеопазването след много сътресения, на които бяхме свидетели. Аналогично е на местно ниво, градско и областно ниво. Ние разчитаме на това стабилно управление, което 4 години се доказа в нашия град, като общинска власт, като кметско управление, като кметски екип,